Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Самоубийственият дебелак. Като днес, драги зрители, се очертава да завършим играта. Разбира се, ако искате още подобни игри, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня да се запишете за раздаването на мега якото бюро, защото след 6 дни теглиме победителя. Линк към клипа, където правим раздаването, ще оставя долу в описанието или в пиннатия коментар. И освен това, днес най-вероятно ще бъда наживо в Трово, така че може да ме очаквате. А сега, да започваме. 19-то ниво. Това ми прилича на ТЕЦ. Ач! Ще взривим тези реактори, ако натиснем този бутон. Само че за да го натиснем, трябва да направим нещо. А има ли как да бъгнем играта? И да прецакам тази капсула с... Чакайте, къде беше? Аха. Не, няма да мога. Демит! Исках да читна още в самото начало. Добре, нека разгледаме насам какво имаме. То не ми дава на никъде да ходя, бе! Защото тъй правите, бе, хора? Ма тия нещо против мен ли имат? Хубаво! Така. Да видим насам какво се случва. Плюп! Да си огледам за статуята, хубаво. Буренца, буренца, буренца не ми трябват. Ау! А тук не може ли да ме убие? What? Пожарогасител. Явно ще ми... Спри! Да не го изхъбя. Явно ще ми трябва... Измама! Добре. А сега да те видиме. Тук да обаче какво има? Има стълби, пък няма нищо. Да видим какво се случва напред. Има още една такава врата. Сектор 2. Мъхвай, бе! Отваряй веднага. Аха, сега обаче е пък чак тука. Питали се да го скрият. Виждам всичко аз. Предполагам съм нагоре, но нека дойдем насам. Па ми изкара акъла. Откъде ме вижда? Ми казвайте, че да, някъде горе. Оф! Аз си мислех, че на тука се връщаме. Както и да е, така трябва да блъсна това. И сега трябва да скоча и да го замажа. Той си го взимам с мен, защото най-вероятно ще ми трябва. Да, виждам още такива. Ще трябва да се катерим. За момент трябва да го оставя това. What? Ето така. Тук има друг пожарогасител. Стълбата ли ми барикадират? Да. Добре, там има един бутон. Този скок дали ще успея да го направя? Май не, много съм дебел. Ноп. Добре, ще ми трябва ето това тук. То... Така да речем. Нататъка... Мисля, че и без блокчета ще се справя. Въпреки, че са оставили тези трите май за това там. Ама, знаете, че аз съм читър или нинджа. Така че... не стана. Добре, ще пробвам пак. Вярвам, че ще успея да го направя без да вземам блокчетата. Хайде! Стига да е! Почти съм сигурен, че трябваше да стане. Добре, нека не го мъча повече, просто да си взема това. Че ще се изнервя на някаква глупост. Ето тук го поставям. Някъде. Опаля. Така. Ай, сега стана, да. От 20 км, ама иначе като скача ми бяг до тебе не ставаше. Добре. Ще го запомня игра.
Статуетке, къде си? Никъде не те виждам и това не ми харесва. Ще я пропуста без да искам и ще ме яд. Добре, по принцип си нямам идея къде съм в момента. Вече от бая време вървим. Опаля. Тук също няма нищо, да огледам около тези компютри. Друг пожарогасител. И то цели два. Три. Окей. Бутонче. И се върнахме в центъра. Най-вероятно ето тук някъде е фигурката. Така. Няма лойка иначе да бъде другаде. Маля как се изстрелях. Нека се покатеря. Моля. Флопи. Май ми иска някаква касета. Да, тук горе не мога да се покатеря. Моля. Е сега пък откъде да я взема тази касета? Може би ето тук? Мохве бе. Аха! Тук е статуетката. И то по тази логика... О, не! Трябва да затворим това голямото. Само че в лопито някъде съм го изтървал. Хубава работа. Някъде в този тук офис, поред мене. Аха! Вирус! Ще хакваме, айде! Е, сега ще унищожим света. Бъц! Вадим това. Айде, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла! Готово! Умря! Ние сме на ход! Време е да се самоубием по най-бруталния начин. Бум! Мали, започва се. Много бързо умряхме. А не, живи сме, бе. Е, вече не сме. Как ме изстреля! Добре, това ниво беше хубаво и дълго. Следва... Това не си го спомням. О, не. 10, 9, какво направих? 7, 6, 5, не ми казвайте, че унищожих света току-що. 2, 1. А трябва да вляза вътре най-вероятно. Добре. Слагаме каската за безопасност. А, моля си го облека, не. То е отворено. Чакайте малко, това ниво е толкова лесно, така ли? Не е май чак толкова лесно. Трябва да си докарам ето това. Виждам статуетката. Добре. Нека я вземем от тук. Моля се покатеря. Не. Да ти се не види, защо ми трябваше да си слагам тази каска? Закривам и голяма част от екрана сега. Сериозно, не скочих. Добре, взех си я. И това ли беше всичко? Така, тук има някакъв друг път за минаване, който със сигурност ще ни трябва. Няма да е направен случайно, така че нека проверим. Толкова съм дебел, че не мога да оцеля стълбата. Право на мене. Така. Какво е това? Някакво устройство? То вратата се затвори обаче. Добре. Чупим стъклото. Минаваме отсам. Къде трябва да го поставя? Малко нямам никаква представа, ама... Или с него трябва да вляза. Абе! Дайте да си щупя стъклото отпред, за да мина напред директно.
а не да обикалям. Че за тия 10 секунди май няма да успея да обиколя. Така, чукчето. Вот. Друго май няма какво да се прави. Там има някаква врата, но едва ли се отваря. 10, ага. 9, 8, стой! 7, 6, мале, много е бързо. 4, 4, 3, 2, 1. Да, да. А това дали не трябва да го фърля на там? Бързо! 8, 7, 6, бързо! 5, 4, 3, фърлям! 2, ага. 1. System activation. Аба, аз мога да засиля! Не знаех. Аз си го изплюх пред мене. Проблема е, че трябва да съм много бърз. 10. Бързо! 8. 7. Мале, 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 мале. 4. Засилвам! 3. Влезе! 2. 1. Дърво не съм го пресакал. Еми... Стара нещо! Тъма си викам нещо, го пресаках, ама сработи. Уууу, това ме засмуква. Скачам. Изядох ли го? Какво стара, не знам, ама... Май се гътнах. Добре. Това беше лесно. Само че докато разбера какво се прави... Балон. Интересно ми е, някой от вас качва ли се на такъв балон? Тук сега, ако не се лъжа, трябваше да се разбия някъде в някоя сграда. Преди това обаче е статуетката, знаете. Опаля. Нагоре. Отварям. Мали! Я да видим сега къде беше статуетката. Ето там. Добре. Бързо я открих. И не е много нагоре. Така че, мисля, че е време да се върнем и да се думкаме. Това какво беше? Право напред, добре. И аз града, хора, ви изглежда достатъчно висока, за да се ударим в нея. Ето тази тук, а? Какво ще кажете? Мисля, че тя е идеална. Така. Еми, караме натам пък да видим. Май го оцелих точно от първия път. Сега ще разберем. Или ще я хлъзнем лекичко. Май трябва малко наляво. Еми, по мои изчисления би трябвало да се ударим съвсем лекичко, ето в това ръбче. Ама има шанс и да го прелетим. Не! Не! Стара под нас. Шит. Но там има пилета. Да не би те да са ми... Кажете го. Посоката. А не могат ли те да ми спукат балона? Майко, колко неадекватно се движат обаче. Май се удариха. Май се удариха. Спукаха ли го? Бързо да видим. Като пуканки звучеше. Ахо. Добре. Махаме ги. Издишаме. Идеално. Добре. Сега ще се разбием. Само че ние пътуваме. Чакайте, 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 чакайте. Има точно сграда, която ще бъде подходяща най-вероятно зад мен. Нека спра това. И после само ще обърнем и ще се ударим. Добре. Мале, ако не ги бях видял, щях сигурно дутре да се лутам тука. Най-вероятно сега ще трябва всичките да ги разкарам. И затова са били и кутиите, за да мога да удрям тези, които не мога да докосна. Така. Разкарай се. Айде и ти. Там долу имаме една. Тук. Ай, за тази ще скоча. Ага, ще скоча. Не успях да я докосна. Да му се не види. Там горе. Почти сме готови. Бойц. Бойц. Взимаме една кутийка. Тази тук е доста високо.
Сега нищо не виждам от кутията обаче. Охо. Добре, успях да я блъсна. Къде остана? Ето там. И на още едно място май. От тук би трябвало да успея. Не, няма да успея. Отгоре ще трябва. Ей, там горе е останала една. Добре, оцелих я от първия път. Къмели кутийка имаме. GG, готово. Айде, ние сме. Не знам как до сега не сме паднали чак най-долу, ама добре, все пак я игра. Здравей. Идеални сме в момента. Красота направо. Еми, живи и здрави без нас. След 3, 2, 1 време е за катастрофа. Арде. Бум. Ние влязохме направо в сградата. Стигаме все по-близо до финала. Като това тук... Ви кажа честно... Нямам идея какво е вулкан. Ще трябва да се телепортираме при вулкан ли? Трак. Възглавници. Ще ги глътнеш ли? Не, не иска. Добре. Еми не сме за тук. Объркали сме. А, върна ни вкъщи. Трябва да взем това горе. Тук има хапване. Не бих отказал. Но на героят ми явно в момента не му се яде. Така. Телефон. Трябва да се кача тук горе. А, статуетката. Как ще стане това? Еми, отиваме в някаква лаборатория. Да си натрупам възглавници. Една върху друга. Но аз за друго не се сещам, да ви кажа често. Я да видим дали изобщо ще се телепортират заедно с мене. Май да. Добре. Еми то тези трите може и да ми стигна, да ви кажа честно. Аз съм Макаши, така че... Да видим. Добре, сериозно не ги блъснах? Е, не. То аз ги блъскам, как да стане? Ох, трябва да докарам повече. И да се катеря по две. Еми тези тук би трябвало да са достатъчни. То няма и други да е. Айде! Когато си правим стълба от възглавници, това май го няма никъде другаде, но... Ние ще го направим. Слагаме три тук, една тук и още една. Тази последната най-вероятно няма да ни трябва. Нека пробваме така. О, готово! Добре. Трябва ми някаква ръчка. На извънземната планета, дали има такава ръчка? Да видим. Камън и камък. О, и камък ми трябваше. Добре. Да, ето тук да бъде поставен. Къде да го намеря? Няма ли някакви извънземни, които да ме убият? Просто... А, извънземна чиния. Това ли трябва да ползвам? Сега ще разберем. То няма на къде другаде, така че би трябвало да е това. Така.
Просто трябва да се свържа, окей. Добре. Не, майко, чакайте, че как си го подхвърлих. Качвам го там горе. И последното място, на което трябва да отидем, е пустинята. Там ли ще взимаме ръчката? Да. Каква случайност? Пусна ни пред някаква врата. Айде. Готови сме. Можем да вземем вулкана и да се самоубием. Ще видим как предните нива бяха по-трудни. Слагаме това. Пълним вода тук. Взимаме табелката вулкан. И диваме в вулкана. Let's go! Сега ще стане горещо. Айде! Алилуя! Малко на джакузи. Сладко се гътнахме. Ниво с коза. А да не е девалър, бе. Нека видим. То си е верно. Ама то верно си е девалър. О, не, ще призоваваме демон. Салам алейкум. Къде да я намеря задната с коза? Най-вероятно трябва да се кача на покрива на тази църква. Иначе тези за какво ще са ми дадени? Let's go! Аре бе! Кам? Е, сериозно ли не мога да се... Майко! Паднах. Зато горе няма нищо. Къде е статуетката? Ето я козата. Здравей, козичке. Запалка. Ще трябва да палим нещо. Къде да поставя козата обаче? Нямам никаква представа. Ще правим проклятия без да знаем как ги правим. А, ето е статуетката. Почива си тука. Здравей. Мисля, че трябва да сваля полилея с тази запалка. С нея не би трябвало да мога да се катеря. Чакайте малко. А, има свещи. Трябва да сваля полилея. Като скоча върху него най-вероятно. И после да запаля свещите. Иначе с запалката ще бъде много трудно да се кача тук. И мисля, че невъзможно даже да скачам върху тия тук. Мале. Добре, раз, два, три, полилея ти свали. Да. Лелей! За малко да убия козата. Преди да съм започнал с проклятието. Така. Палим. Айде. Уляля. Това няма да завърши добре. Нека сложим точно и... Давай, Азазел. Призовавам те. Е? Що не работи той проклятия, бе? Вот. Той прецакано. А. Ябаааа!
Убий ме! Ауч! И някакъв небостъргач. Бира. Тук вече май пред събуждане. Бутон. Какво прави този бутон? Добре, аз се моли да... Той не ми дава да се самоубия. Ясно. Гаден демон. Искам да умра. Ще го шивам. Бързо! Давай, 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 давай! Ще му направя задушаващо тръшване. Не ми стигна време. Демит! Трябва да съм по-бърз. Паднах. Невероятен съм направо. Давай, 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 давай. Бум! Сега ще се движиш ли, маняк? Пак ще те оцеля. Оооо! Този хедшот. Така. Много добър, много добър. Чакайте, че става все по-сложно. Боц! Айде пак! Лека балък! Майко, защо стана толкова дълго, бе? Нямам право на падания. Не! Бе, изобщо не е лесно. И аз знам къде се забавих. Ето на такива се забавям. С покатерванията. Скачвам! Оооо! Пръснах ли те, бе? Пръснах ли те? Време е! Вратата е отворена и този път не трябва да ме газят. Добре. Миричка, здрасти! Не ми остана друг избор. Време! А така, излей тази биричка! Мали, бах ти Дракула! Хе-хе! Ама нещо ми се струва, че... задрема. Ау! Еми, хора, това беше края. Надявам се играта да ви е харесала отново. Имам идея за бъдещи страшни игри, които да цъкам, така че може да ги очаквате скоро. Благодаря ви, че гледахте този епизод. Ако ви е харесал, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар. И да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Бай-бай и до утре!